Добро утро. 39 са положителните за денонощието. От тях 14 са приети в болници. Активните области са 11. Общо броя на заразените към този момент в България са 1387. Активните са 1107. В София са 11 случая, от които 4 са в болница в Пирогов и в ВМА, амбулаторните са 7, във Видин 11 случая, Пловдив 4, Кюстендил 4, Сливен 2, Пазарджик 2, Плевен, Благоевград, Габрово, Хасково и Ямбол по 1. Децата до 18 годишна възраст има 2 нови случая. Момиче на 16 години от РЗИ Благоевград и момче 15 години в болницата в Хасково. Медицинският персонал, 3 нови случая. Един лекар, който е изследван в София Мед, но все още не може да кажем точно къде работи, е положителен в Пирогов, 2 санитари. Излекуваните лица са 222. Нови 16. От ВМА са подадени 3, Пирогов 1, от РЗИ 6, Бургас 3, от които 2 са медицински персонал, един лекар и една сестра. Кюстендил 2, Кърджали 1. Починалите са още 2 за деня от Видин. Това са пациенти от неврологичната клиника. Жена на 77 години с инсулт, диабет и други придружаващи заболявания, мъж на 72 години с инсулт, диабет, артериална хипертония и хроничен пиелонефрит. Общо 58 са починалите досега с установена COVID-инфекция. В болници са 301, 39 са в интензивни отделения. София продължава да държи първенството с 691 случая, от които 152 са в болница, 21 са в интензивни отделения. Така, имаше въпроси вчера за броя на тестовете, които са направени. 5000, момент, 5312 са за миналата седмица броя на тестовете. За днешния ден, изминалото денонощие, 1128 са изследваните с успеваемост 2,7%. Сигурно ви прави впечатление, вчера имахме 18,6% успеваемост. Заповядайте за въпроси. Добро утро. 2 въпроса от ПИК, всъщност отправени от педиатри и лични лекари, може би към вас, доцент Кунчев. Всички ваксини ли трябва да се поставят или и препоръчителните, защото някои от тях, като ротавируса, са до 6-я месец и ще ги изплаща ли касата, това е единия, при положение, че се слагат. И второ, много от родителите се притесняват да вакцинират децата си, отказват. РЗИ ще глобява ли тези родители, които в момента отказват? Те питат личните си лекари и искат отговор. Днес ще пуснем допълнение на заповедта за възобновяване работата на детските и женски консултации, изпълнение на имунизационния календар, където всички тия въпроси са изчистени. Вчера до края на деня го консултирахме с организация, Лекарски съюз, с организацията на общо практикуващите. Така че да, ще бъдат правени всички ваксини, само че им даваме приоритетност. Първо се правят основните, които са имунизации, след това реимунизации. Влизат, разбира се, и ваксините, които така наречените препоръчителни по национални програми, които са двете ротавируси. Хюман папилома вирус. Ще бъдат ли глобявани?
Смисъл, разбира се, че майка, която се притеснява и в момента не иска да заведе детето си, няма да има към нея никакви санкционни дейности. Аз и преди това ви казах, че по наредба 15, която е за имунизациите, личен лекар има право и те се ползват много често от това, да отлага с 3 месеца имунизациите, така че не е никакъв проблем, ако се притесняват в момента, това да стане по-късно. Гергана Гайдарова, Дарик Радио, да попитам, тъй като вчера бяха отворени парковете в София, вашата експертна оценка, как премина първия ден и тъй като госпожа Фандъкова каза, че няма да вземе решение сама, дори за отварянето на парковете, бихте ли препоръчали да се премине към отварянето и на Витоша, предвид това, което се случва в парковете? И още един въпрос към професор Мутафчийски, тъй като взимам повод от вашия коментар за начина, по който гражданите носят маски и спазват въобще противоепидемичните мерки. От ваша гледна точка като медицинска и експертна, публичните политически личности могат ли да бъдат пример с начина по който носят своите маски и начина по който спазват противоепидемичните мерки на публичните си изяви? Благодаря. Така, по отношение за парковете, вчера към обяд направихме обиколка на Южния парк и се видя, че организацията е много добра. Вътре имаше съвсем рехаво и точно както описано в заповедта на министъра на здравеопазването и съответно създадената организация от градоначалника, майки с деца или семейства с деца в определената възраст, не се наблюдаваше абсолютно никакво струпване и мисля, че съвсем добре е създадена организацията, която съществено намалява рисковете от такава разхлаваща мярка. Ако продължи в същия вид, не виждаме причина да не се премине към други подобни мерки в бъдеще, разбира се. В бъдеще. Много важно е и следващите празници, които предстоят, как ще се... Дали ще има подобни струпвания отново на КПП-тата, защото КПП-тата функционират и тази заповедта не е отменена. Така че важен е анализа как върви заболеваемостта, разбира се, за което ви уведомяваме всяка сутрин и всяка вечер. Да ви помоля за отговор на втория въпрос и т.е. до следващите празници. За маските и кой трябва да дава пример. Мисля, че лекарите дават пример точно как се носят маските. Дали политиците трябва да дават пример, това е тяхно работа. А носят ли ги правилно според вас от медицинска гледна точка? Това, което видях в парламента на последното заседание, мисля, че всички носеха правилно маската. Извън него не съм ги виждал как носят маските. Мария Вънкова, BTV. Дали бихте коментирали случаите на COVID в дома за възрастни хора и критиките, че най-вероятно има допуснат пропуск или в лечебното заведение, или в дейността на РЗИ, тъй като още първият случай е бил първолекуван за кратко в болницата, върнат в дома за възрастни хора. След това се е влошил, пак е приет и чак на втория път е тестван за COVID, дали вие виждате някакъв пропуск в работата на институциите там на място? И от тук нататък какво ще се случи с работата на този дом? Там целият етаж, втория от това, което разказват колегите кореспонденти, е с хора, които са заболели, така ли трябва да остане или има някакви индикации, че може би е по-добре да бъдат хоспитализирани? Много внимателно следим развитието на ситуацията там. По начина на
действие и на движение на болния, аз лично не виждам някакъв пропуск от страна на РЗИ. Разбира се, че това може да стане на много места. Вчера консултираха дали да приемаме тези, те не са болни, те са носители. И между другото е много оптимистична новината, че дори в този дом на тази възраст хора с доста хронични заболявания за сега са носители и не развиват никаква клиника, дай Боже да остане така. Разбира се, че тези, които нямат нужда от болнично лечение, ще останат там в самостоятелен етаж с максимално спазване на мерките, така че се опитаме да опазим останалия персонал. И просто използвам въпроса ви да изясня нещо. И вчера стана въпрос... има точни изчисления. Предаването на вирус или на бактерии вътре в болница се нарича нозокомиална или вътреболнична инфекция. Вътреболнични инфекции могат да бъдат предотвратени, ако спазвате перфектните условия, ама всичко на 100%, 30%. Останалите 70% са неминуеми. Така че не търсете винаги и във всичко някаква лична вина на лекар или на персонал, когато има такъв случай на заразяване. Да, където са струпани много случаи, както беше в Видин, очевидно е имало някакво неглижиране на правилата и той най-вече по ползването на лични предпазни средства. Но никой не си въобразява, че каквито и правила да спазваме, няма да има случай на вътреболнично заразяване. Добро утро, Златина Захирова от Дневник. Единият ми въпрос е при какъв ръст на болните щабът ще препоръча отново затягане на мерките. И другата тематика е според с няколко въпроса към доктор Пенчев. Защо отпаднаха КПП-тата в Филиповци и факултета? Имате ли обобщени данни от началото на развитието на епидемията, може би от 8 март, за заразените и тестваните там? И имате ли статистика по квартали в София в сравнение с Филиповци и факултета, къде са разпространението на останалите близо 700 души в София? А по отношение на затягане или разклаване на мерките се следят тенденциите. Не броя, чистия брой на заболелите, а тенденциите. Вчера показах каква е тенденцията към днешния ден. Тенденцията е възходяща. И заради това съвсем внимателно трябва да се разхлабват мерките с анализиране на евентуалните рискове. И заради това си направихме труда и да отидем да видим как се спазват правилата при разхлабване на мерките. Така, по отношение на втория ви въпрос, заповядай, доктор Пен. Да, действително, от 0 часа днес... КПП-тата на двата квартала са свалени, но защо? Нека да дадем хронологията на събитието. Около 10 април инспектори от СРЗИ подадоха сигнал, че в две от болниците в София се концентрира население от тези квартали с близки адреси, с роднински връзки или просто хора, които се познават и често контактуват един с друг. Разговаряно беше с директор на болница Пирогов и с... шефа на инфекциозна клиника във Военно-медицинска академия. И от получената информация стана ясно, че около 30 пациента са в момента хоспитализирани от тези квартали, от които имаше и 6 смъртни случаи. Това фокусира вниманието на Столична РЗИ върху тези два квартала и концентрира дейността точно там на екипите. Какво се констатира още при самото влизане, че броя на контактните от първи ред е значително по-голям от броя на подадените като такива от самите заболели. Съответно, това ни накара незабавно да вземем конкретни действия, като въведохме ограничителни, частични ограничителни мерки на територията на двата квартала, считано от 16 април. От 16 до 24 април на територията на двата квартала започнаха епидемиологични проучвания, тестване и пробонабиране за PCR проби. На терен значи, че екипите влизат на конкретния адрес, правят епидемиологичното проучване на всички лица, които се намират на този адрес, тестват и при необходимост пробонабират за PCR тест. Само за периода между 16 и 24 април бяха направени над 1000 теста. Бяха взети 52 проби за PCR, 17 от които са положителни.
проучванията, епидемиологичните проучвания са 175, като се констатираха около 12 семейни огнища. Защо решихме да отменим частичните ограничителни мерки? Вследствие на данните за заболелите, които получихме, се установи, че те са съсредоточени в огнища, в които ние вече сме взели противоепидемични мерки. Тоест, те са вече карантинирани. Фамилният характер на разпространението на самия инфекциозен процес ни позволи да проследим и да контролираме този процес с тенденция към ограничаване. От анализа показва, че насоченото проучване, частичните ограничителни мерки, карантинирането, доведоха до ограничаване на заболеваемостта и тенденция към намаляване. При разширеното проучване, което ние направихме, тестването, т.е. на втория кръг хора, или това бяха хора подбрани на случайен принцип, или изследвани по желание, се установи, че няма отрицателни положителни тестове, повечето са отрицателни, и тук дифузното разпространение на заболеваемостта го няма. И това ни накара да отмениме тези ограничителни мерки. Но тук трябва дебело да подчертая, че тези частични ограничителни мерки не отменят другите противоепидемични мерки, които са въведени. А именно, носенето на маски, несъбирането на групи, спазването на физическата и социална дистанция, личната хигиена, дезинфекцията. Искам да ви кажа, че при една реактивация на процеса там, мерките ще бъдат още по-строги и още по-фокусирани. Към момента, към вчерашна дата, епидемичната обстановка е спокойна и нямаме нови огнища на заболяването. Дай Боже да остане така. Благодаря. Един допълнителен въпрос. Позволили да уточняваш въпрос? Да. Защото сигурно пак ще стане въпрос за това. Днес 0 часа изтича същия режим и за село Паничерево, община в Старозагорско. По същия начин ситуацията показва, че нямаме основания да продължим и тя ще бъде вдигната карантината, както и в тези квартали. Още един въпрос. Това уточняващи въпроса към доктор Пенчев, ако обичате. Дифузното неразпространение означава, че хората са спазвали все пак да не общуват много като семейство помежду си или на съседни улици, ако може да уточните дали правилно разбирам. И още по-когато казвате, че мерките ще бъдат още по-фокусирани, ако има влошаване на ситуацията, означава ли това, че ще се затварят конкретни улици в квартала или ще се изолират по-малко мащабни места, отколкото целите два квартала? Не, категорично не можем да говорим за конкретни улици. Просто ще се противоепидемичните мерки ще бъдат фокусирани към определени социално-битови огнища в тези райони. Вие нали разбирате, че това, че ние отдигаме частично ограничителните мерки, не значи, че ние преставаме да следим много внимателно процесите, които се развиват в тези два квартала. Тези таргетни групи, които ние активно проследяваме, изследваме, проучваме, това ни дава възможност за някаква ориентация в перспектива, какво би могло да се очаква, евентуално. То никога не е на 100% предвидимо, но какво би могло да се очаква? И началото на въпроса. Другата част от въпроса беше дали дифузното неразпределение означава, че са спазвали все пак изолация, да не общуват с повече от едно семейство помежду си. Те няма как да не общуват в семейно-битовото огнище. Разбирате ли? Извън него обаче ситуацията е малко по-различна и това ни да. Това, както казах и преди няколко дни, това е един обнадеждаващ сигнал за тези райони. Благодаря ви. И един уточняващ въпрос във връзка с това, което казахте, че вървим нагоре в броя на случаите, обаче вие днеска казахте 39 положителни случая. Вчера, ако не се лъжа, 56. Т.е. да кажем всъщност на базата на какво отчитате възходящата тенденция в момент? На седмичната тенденция, което също го обяснихме вчера.
Добро утро, генерал Мътъвчийски, Станислав Балабанов от телевизия 7-8. Имам два въпроса към вас. Надявам се да ми отговорите. Преди малко си заговорихме за тестването, тъй като всеки ден чуваме от вас, че масовото тестване върви и че се тестват и контактни лица, проследявайки линията на заразените. При нас в нашата редакция обаче всеки ден пък идват сигнали от граждани, контактни лица, на които им е било отказвано тестване. Възможно ли е, тъй като според мен всеки човек греши, да признаете грешката си, че не започнахте да тествате контактните лица на време? Преди повече от месец. Това ми е първият въпрос. Значи България е една от малкото страни в света, която освен препоръките за конкретните лица, които трябва да се тестват, тестват много по-големи групи от лица. Една от малкото държави в света. Лошото е, че имаме примери с контактни лица. Давам за пример веднага медиците във Видин, които където са... гръмна заразата. Да. Тъй като има и, разбира се, факти за това, че не са тествани на време. Мога да ви цитирам директора на РЗИ Видин, ако си спомнете, в началото на април месец. Доктор Венцислав Владински в интервю пред БНР твърди, че нарежданията от щаба тогава са били да се тестват само единствено хора с симптоматика, а не контактни лица. Друг факт ще ви кажа и доказателство е заповедта в началото на март, която и до днес стои на сайта на Министерството на здравеопазването. Цитирам ви, за новия коронавирус може да бъде изследван само болен човек с грипоподобни симптоми. Защо не ги тествахте тогава на време, за да предотвратим бума, който е в момента? Много лесно може да се свържете с господин Курумбашев, който е много близък до вашата телевизия, и да, той да ви сведе нашия разговор за този период, който цитирате. Благодаря ви. Вашето мнение търсих по този въпрос и ще задам други. Въпросът ви е манипулативен, неверни данни и псевдотвърдения. Така, добре. Следващия ми въпрос, след като за пореден път е манипулативен. Мине, аз цитирам директора на РЗИ Виден. Ако той извършва манипулация, това е вече между вас. Втория ми въпрос пак е свързан с статистиката, тъй като казахте, че починалите са 58 човека. Вече сме месец в изолация и повече. Хипотетично, ако след още един месец изолация с темповете на нарастване, да не дава Господ, да кажем, се увеличат 10 пъти тази бройка, да кажем, има 600 починали. В крайна сметка това пак е много по-малка цифра от официалните статистики, в които всяка година от грип почиват над 2000 души в България. След като живот и здраве най-после един ден свърши тази епидемия, и тъй като правителството и премиера Бойко Борисов обичат да прехвърлят топката на вас по отношение на това, че с вас се съобразяват и с мерките, и тъй като чакахме Ада да дойде на Великден, генерал Мътъвчийски, той не дойде. Чакахме да дойде седмица след Великден Ада, пак не дойде. Говорихме си за хладилните камиони за трупове, за това, че парковите и градини ще се превърнат в морги. В крайна сметка виждаме, че това не се случва. И искам да ви попитам, когато икономическият ад и безработицата станат много по-страшни, отколкото е коронавируса, кой от вас ще поеме отговорност пред нацията? Ще застанете ли пред нацията с пълна отговорност тогава? Благодаря. Съветвам ви не само по примера на диванната армия да коментирате нещата, а да отидете в една от активно работещите клиники с реанимации, да видите за какво става въпрос. Защото вие насаждате мнение, че такава епидемия няма, такива болни няма, те са умрели от старост. Напротив. Не. Много ви моля. Идете да видите за какво става въпрос. И тогава сложете ръка на сърцето и кажете, слава Богу, че имаше тези хора, които не ни доведоха ада.
Стегоскоро радио на Нова телевизия. Първият ми въпрос е свързан с Гергьов ден и за това дали българската армия вече е поискала някакви препоръки от вас за това дали ще има празник на 6 май. Вторият ми въпрос е свързан с други квартали в София или в страната, места, където има ръст на заболеваемост и може би ще се наложи карантина там, както беше в Филиповци или факултето. Доктор Пенчев, в продължение на въпроса на колежката да ви върна, ако обичате и към пропуснах този въпрос, но отговорихте. Има ли разпределение на заболеваемостта в София по квартали или не се смята така? Относно разпределението на заболеваемостта в София, както виждате, веднага, когато имаме такава ситуация, експертите от Столично РЗИ сигнализират за наличие на такава. За момента, в другите квартали, забелязваме едно дифузно разпространение на заболеваемостта, където семейните огнища не са така близко разположени и нямат контакт помежду си. Тоест, в другите квартали на София за момента нямаме конкретика на събиране на много семейни битови огнища в близко едни до други и нямаме контакт между тези семейни огнища. Това обаче не значи, че и в момента ръководството на Столично РЗИ разсъждава за това и анализира ситуацията, за да види коя друга таргетна група ще бъде обхваната, за да може да се направи пак такъв подобен анализ и ако е необходимо, разбира се, че ще се вземат съответните противоепидемични мерки. Били те ограничителни или силно рестриктивни? Българско национално... За 6 май ставаше въпрос. 6 май, ден на храбростта и на българската армия. За съжаление, тази година няма да може да се проведе в формата, в който се провеждаше предишните години. Така ясните ефекти да може да покаже българската армия на цялото българско общество какво представлява за към дадения момент и определено имаше роля според мен в патриотичното възпитание на всички подрастващи и въобще самочувствието на нацията. За съжаление това нещо не може да се проведе в този формат по съвсем обективни причини. Провеждането на парад със събиране на хора, а пък и самия процес на подготовка изисква повече от месец събиране на хора на едно място, извеждането им от различни части на страната, за да се подготвят за парада. По този въпрос не сме имали абсолютно никакви разногласия с Министерство на отбраната. Появиха се идеи, така или иначе във военните училища курсантите не са напускали военните училища от началото на извънредното положение. Те са там, продължават учебния си процес с ограничаване на външните контакти, което е синхронизирано с Военно-медицинска академия и моите препоръки в качеството ми на главен лекар на въоръжените сили. Тук щаба дори няма никакво отношение по този въпрос. Имаше идея да се съберат блокове от военните училища, които да проведат един строй в Великотърновското военно училище, което по мое мнение не е удачно, защото отново ще се съберат от различни краища на България, от различните военни училища, така че и този вариант отпадна. Ще има форма на отбелязване все пак за самите военни училища, където ще се оформят блокове, които ще направят тържествен марш, ще се излъчат по различни програми. Има какво да покаже българската армия по телевизионни предавания за своите успехи, включително и Военно-медицинска академия и в светлината на преодоляване последиците и овладяване на кризата с COVID-19. Така че нетрадиционно ще бъде отбелязването на 6 май, но няма в никакъв случай да има парад.
И един въпрос, свързан с големите хипермаркети. Преди няколко дни казахте, че има много предупреждения от страна на полицаите, тъй като не се спазват мерките. Продължава ли да е така? Има ли някакви наложени санкции? Продължава да има сигнали от граждани за неспазване в отделни търговски обекти, които наистина за сега се овладяват много лесно и с разбиране от управлението на самите търговски обекти, но повечето вериги, сега няма да споменавам имена, естествено, доста добра организация създават вътре, за да няма скупчване. Както и за пазарите, където може да се каже, че ситуацията там е овладяна и най-големият ни проблем е да има устойчивост в всички неща, които се направят. Нещо да не бъде от ден до пладне и за всяко чудо за три дни. Затова ние не ослабваме и нашето внимание. Но тук тежестта е предимно върху районните здравни инспекции. Въпросът ми е свързан с инструкции към туристическия бизнес, Българско национално радио. Бизнесът очаква здравните специалисти да преценят кога могат да бъдат отворени хотелите, дали и ще има ли туристически сезон. До тогава обаче хотелиери, превозвачи, места, където се приготвя храна, трябва да се подготвят за работа в нови условия. Кой, кога и в какъв срок ще подаде инструкциите към тях, за да има гаранции за здравето и за хигиената? Всъщност, вчера се проведе една от най-големите срещи в Европейския съюз на министрите, които са свързани с отговорността им, е свързана с туристическия бизнес. Очакванията са да се издадат общо европейски препоръки, въобще как ще продължи бизнеса и съответно транспортирането на туристите, пребиваването им, спазването на мерки, изисквания. Така, с особено внимание следим тези неща, защото едно от най-големите проблеми, най-големия проблем при този бизнес е струпването на хора в тези хотели, на местата за хранене, на различни атракции, където трябва да се изработят механизми да няма такова струпване. Нито една държава в света все още не е дала ясна формулировка как ще продължи такъв бизнес, въпреки че има много заявки в Турция и в Гърция. Само Италия като сериозно преживява удар, тя изобщо заяви, че тази година това не е приоритет. Но все още очакваме да видим от Европейския съюз. Имаме определени идеи, имахме разговор с министър Ангелкова и представители на съответния бизнес, но заявки, ранния сезон със сигурност се пропуснат. Това е, което за сега мога да ви кажа. Идеите са насочени към късен летен сезон и автомобилен придвижване на туристи. Това и за вътрешния туризъм ли важи? Да, да. И един уточняващ въпрос към доцент Кунчев, отново да ви върна към дома за стари хора, тъй като там се оказва, че персонала, който е на линия в момента, обслужва и здравите, и болните. Аз като човек, който от години отразява социалната сфера, съм наясно с дефицита на персонал в социалните услуги, какъвто е този дом за възрастни хора, но все пак не трябва ли да се преосмисли тази концепция и според вас това не позволява ли да се разпространява повече заразата и там, а и навън, след като един същ персонал обслужва всички? Не, определено не е един и същ персонал. Хората, които са показали положителен резултат, не работят с така наречените здрави, всъщност дома болни няма. Има заразени заразоносители. Те са чисто пространствено отделени и чисто технологично като обслужване. С тях работят само хора, които работят с тях и не се смесва начина на работа в двата етажа, както е случая. Но пак казвам, нямаме никакво основание, има място, има къде да ги сложим в болница, но тези хора не са болни. Това ще е един допълнителен риск за тях, излишен.
Генерал Мутафчийски, позволете, ако обичате, един последно уточняваш въпрос за изясняване на фактологията. В неделя казахте, че в момента около 50% от леглата в София вече са изчерпани. Как това кореспондира с данните за 301 настанени в болница в страната и приложението към заповед на министъра на здравеопазването от 27 март, че в София град леглата са инфекциозните 1137, а за София област пак инфекциозните 333. Тук става въпрос за леглата, които са осигурени с персонал, които активно действат в момента, а не леглата, които са в резерв. Така че те са около 400 леглата. Около 400 леглата са и това може да го потвърди доктор Пенчев. Това е възможностите на София без разкриване на допълнителните легла, които вече са заявени. Ние имаме резерв, но това са активно действащите легла. За Военно-медицинска академия вече почти изчерпан капацитета. Ние знаете, че сме разкрили там и в психиатрията. Доста активно се запълват леглата и в Пирогов, в Александровска, въпреки че и в трите структури имаме резервни планове за разкриване на още легла. Основният пациентопоток в София, това са Военно-медицинска академия, Александровска болница, Пирогов и Света Ана. И инфекциозна клиника, която знаете, че тя преди около месец разкри новата си сграда, което много облегчи ситуацията в София, защото това са допълнителни легла. Така че за това става въпрос. Абсолютно комплектовани, абсолютно добре обучен вече персонал за това. Активни 400, общо активни и неактивни на разположение за София град 1137. И ще ви върна пак съвсем към от началото на развитието на епидемията. Тогава и белодробната болница беше в кюпа, така да се каже, която приемаше безсимптомни пациенти. Тя още ли е сред активно действащите и просто ни я изброихте или има промяна в тази организация? Ако ми позволите, към днеска сутринта 6.30. Легла за наблюдение на пациенти в неосложнено състояние в София. 433. Заети 132. Свободни 301. За пациенти, нуждаещи се от интензивно лечение. Легла 167. 22 заети. Свободни 145. За деца, нуждаещи се от интензивно лечение, 10, 0 заети, 10 свободни. В белодробна болница, в момента, даже справката, но няма смисъл да търсим справките в момента, и в момента има пациенти, които са с коронавирус и се лекуват там в лека форма. Добро утро, един последен въпрос само от Марица. Утре. Добре.